Здравейте, прекрасни! В този DIY реших да ви покажа как направите тази LPS поличка. Ако искате да я направите, гледайте. Които ще са ви необходими са пластици за плетене, това нещо, тази кука като тази и това нещо на английски му се вика C-клип. Да, започваме! Първо трябва да започнем с основата на поличката. На кравичката съм започнала с лилаво. И тук ще започна с лилаво. Взимате ето това. И е така. И с още едно ластиче. Така. Примятате долното. И слагате още една. И аз греших, но видяхте как се отпочва, ще се върна, когато съм го довършила. Сте премерили по вашето животинче, трябва да се получи нещо такова, не същата дължина, но нещо като тази веришка. Вземете това и просто защипете така. И другата страна. Ето така. И се получава нещо такова. А сега ще ви трябва само куката. Това повече няма да ви трябва, така че го дръпваме настрани. Аз избирам сега да съм с розови ластичета. Ще си отделя малко и ще ви покажа какво трябва да се прави нататък. Ето тук се отделих малко от розовите ластички и от тези облачета. Няма значи никакъв цвят е. По ваш избор няма задължителен цвят. Можете да комбинирате както си искате. И сега трябва да мушнете кутичката ето така и да вземете ластиче. Ето така. Още един път. И се получава нещо такова. Правя го с различни цветове, да се получава да се вижда по-добре, да е по-красиво. Правите същото. Прави се същото до края. Но не бързайте да правите нищо, като стигнете до края. Аз като стигна до края, ще ви покажа какво точно трябва да се прави. Забравих да кажа, че когато имате така две, нали, слагате едно ластиче и първо премятате едната част, а после другата и трябва да се съединят някак така. Трябва да ви се получи така. Така че ще се върна, когато стигна до края. Трябва да ви се е получило нещо такова. Сега внимателно извадете куката и направете ето така. Не знам, ето и се получава така. Понеже никой не обича да му е така, можете да направите следното. Да вземете това и да го закачите тук. И вуала, вашето петшоп животинче си има супер готина поличка. Ето, супер лесна за правене. Надявам се този DIY да ви е харесал. Ако е така, дайте
thumbs up и не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да можете да видите всички неприятни клипчета. Чао!